Юношите на волейболен клуб Ботев Враца записаха победа с 3-0 гейма като гости на Локомотив Червен бряг. Двобоят бе от 10-я кръг на шампионата в група Е. Победата за момчетата на Маргарита Илиева не дойде никак лесно, като и трите части бяха изключително оспорвани. Врачани спечелиха първия гейм с 25-19 точки. Последва успех с 25-18 точки. В последната част резултата вървеше точка за точка, но в крайна сметка тимът на Ботев спечели с 25-23 точки. Във временното класиране в групата врачани вземат втора позиция с 18 точки след 6 победи и 3 загуби. Лидерът имат на Монтана с 23 пункта. Следващия кръг момчетата на Маргарита Илиева са домакини на аутсайдера град Белоградчик. Двубой ще се играе на 11 февруари, неделя от 14 часа в волейболното хале в спортен комплекс Христо Ботев.